Бръши в едно ново видео в моя канал, където днес ще направим мини пак опенинг на Brawl Stars. Аз пак на Brawl Stars на FIFA Mobile, но чакай, музичката! Не! Края и началото на FIFA 23. Не, края на 22, началото на 23. О май гъднес, не мога да повярвам. Така, нека се насочим към пакетите. Така, отварям. Първи пак. Така. И не се пада Вулт 110. Пак летя по каницата на Българс. Добре се. 111, окей. Please walk out. Имаме още шансове. Please! Walk out! Аржентина! Не! Съта! Киро Имобиле? Не, чакай. Киро Имобиле. О, 114! 400, но те са untradeable, май. Да, untradeable са. Да, много по-малки оверал да са трейдабъл. 111 Ли Канг Ин. Окей. И 110. Асакабир. Така. Сега. Клуб поинтове. Леле. Мисля, че ми трябва това така. За да отворя. Не беше фокус. Това. Да. Еми хора. Да. Отваряме от 114 до 115. Локанта е гарантиран. Нека да видиме. Ютоц ли ще бъде? Плиз, нещо яко. О, икона. Турция. Дори не е икона. Кой си ти? 115. Поне 115. Колко? Чу. Той е трейдабъл, бе. Моли, 600 милиона. Не. Ама сигурно го имат 5 милиона човека. Той сигурно е 9 плюс. Да, 9 плюс. 600 милиона. Как бе, брат? Чакайте. Ще се върна след като видя кога му е ресет тайма, защото това не е нормално, брат. Окей, хора, ресет тайма му е в 8 часа и 20 секунди, а часът е 7:51 минути. Това е новата песничка. Така, нищо интересно. Откога са пускали оферти за 750 или 5 джема? Така, сега. Пускаме го още сега да се продава, защото може да се продаде до тогава. 134, 596. Пускаме минимална цена. 96 всъщност. 94 му е минимална цена. Така. Пускаме го и да видим, бро,
О май гъднес, 600 милиона! Чакай да бе как... Не, брат! Не, чакай. Само аз ли си мисля едно нещо? Чакайте малко. Не, това не е възможно. Чему да си идвам? 113 до 115. Най-ефтините ютотове. Мога да си купя всички до Гризман. И що път да е един? Има по 395 милиона, има по 337 милиона. Стига с тя. Така. Чакай сега да... Тук. Тук. Правим така. И тук. Правим така. Така. И... Така. То сигурно ще ми излезнат всички 113. Мале Куртуа е паднал супер много. По принцип не ги подрежда. 100 милиона. 90 милиона. Виждаме 90 милиона. Няма да мога. Те са по 90 милиона. Не е ефтините. Но сега ще видим 112-ките. И те са супер. Като цяло игра. Всички ли са по 90 милиона? Точно 111. Тук са по-ефтини. Много ми прилича на основната знание. Това си нещо. Еми, купуваме това Джансън. Бързичко мина това време. Чакай, не. Идваме на Exchange. Идваме тук.
О, брат, да, трябваше untradeable. Бернардо Силва. Някакви 112 да си. Аз не го имам главно отбор, май. Само да ви съобщя нещо, че не имам. Че това. Колкото по-голям оверал сте в тази FIFA, в следващата FIFA отбора ще е още по-голям оверал. Ще е по-голям оверал. Колкото по-голям оверал сте в тази FIFA, в EAFC, ще сте по-голям рейтинг. Auto build, чакай. Auto build 125, защо? Виж са 127. Макс свали. Сега 127. И 8. Да. И ако можех някакъв по-така големчко да е страхотно. О, леле майко! Чакайте! И се тайна. Reset time да не спасваме. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Описам? Не знам. Сега ще се продаде ли пенис? Надявам се да се продаде. И си накупя и утре след 7 часа ще можем отворим програм на следващия играч. И да, хора, надявам се да ви е харесало. Да.